Здравейте! Аз съм Илина Михайлова, оперна певица. На 41 години съм, щастливо омъжена от 21, с две прекрасни дечица. Завърших моето образование в музикалното училище във Варна, със специалност пиано, след което се влюбих в операта и завърших консерватория София и консерватория Джузеп Певерди в Милано. Моята мисия в Продължаваме промяната е да се боря за един по-спокоен и достоен живот на артистите. Хората, които на своите плещи носят културното наследство на нашата страна. Мечтая във Варна да имаме арт-зона. Културна точка, където да се събират всички млади хора и да споделят своето изкуство. Художници, поети, музиканти, танцори. Мечтая да има приемственост на нашата публика, да, да, я обгрижваме още от малки. Да имаме изнесени уроци по литература и музика директно на сцената. В нашия театър имаме шедьоври като Тютюн, двубой на Иван Вазов. Имаме опера, оперета и мюзикъл на пет езика. Искам Варна да се превърне в истинска културна столица имаме всички данни, имаме толкова много сцени. Искам варненци да се гордеят със своя град. Аз започнах промяната. Вие ще я продължите.